с моя приятел Кристиян. Ще играем на Roblox срещу 3. време. И да ми се ще даме на... Айка, деди! Къде си, не те виждам. Само чакай. Да изчакам. Да, изчакай. Така, хора, да продължаваме. Сега ще... Надяваме, че видяте. Брат. Мандя. Ха! Вау! Вау! Поправя. Липове. Ой! Аз съм червено. Една първа победичка. Да, той ще му уби. Хора, това беше от видеото. Това е Крис Роналдо. Чао! Не ме Дани, не ме... Не ме би, ако ме уби. Да те убия ли? Не, качвам видео. Дам ти 5 секунди. 5, 4, 3. Брат, за ремонта, да си игра. Не мога да... Видеото. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Абе, ще умреш не от мене даже. Да, сайди бе. Аре, ще те убия. Абе, имаш буквално 2 секунди.
Окей. Сега аз съм коли. Качих ново видео, виж ми канала. Крис Роналдо се казва. Оф, знам! Сабскрайбнал съм се за тебе. Я нови клипчета. Мале, как перфектно А да те... не знаеш двете нови клипчета. Не. Уай! Ай! Ио. Kato, the marksman. Kato, the marksman. Дали, избирай друго си може. Първото. Това. Първото ти казах. Ой, ти знаеш какво е дно. Ударих те. Просто едно. Първото. Това. Дали. Това избира. Чакай 6 милиона. Ай, А как света е същия? как не си убит? Оф, на мен ми трябва нова кола. Че тая вече не върви. Уй. Няма да падна за това. Ох, мама ти. Как ме оцели? Аз скочих. Тафа. Добра, съм готова. Облечих се като едно. Как да си се облечила като едно? Казах ти първото. Добре. Това. Но си тъпа. А, Това е трето. Чакай, че се това. Това е второ. Това. Де да знам. Гледам Това? играта си. Гледам играта си. Аре, бе, мърдай се. Едно. Отпред. Ама брат, плътно си тъпното клипче. Да, не е честно как седиш там. Еми, и ти седеше там. Какво? Да. Това е. Виж, едно. Искаш да ми кажеш да съм без скин. Няма как да си без скин. Казах ти първото... Но... Не ме интересува, няма да ти кажа. Първото просто. Това е първото. О, аз трябва да Това спирам. е първото. Как трябва да спираш? Почивка е. Това е първото. Това е първото. Не, баща. Това е първото. Какво? Наказание. Да има наказание. Имаш наказание. Това е първо. Това е първо. Трябва да спирам. Говориш Еми, ми за добре. ето това. Айде, чао. Говориш ми за ето това. Айде. Айде, чао хора. Да много ви хареса видеото. Peace!